В България кукленият театър е основан през 1946 година от Мара Пенкова с нейни лични средства. Само две години по-късно е гласувана и държавна субсидия в подкрепа на трупата, която получава статут на първия държавен професионален театър в България. Днес куклените театри у нас са добре познати, а сред водещите в страната е бургаският, основан преди 70 години. Държавен куклен театър Бургас прави през 2024 година, 70 години. Имаме голям юбилей тази година. Можете да си представите, в продължение на 70 години, това е една огромна история, която театъра е натрупал на гърба си. Е създал десетки, да не кажем и стотици спектакли. Той е създаден като театър за деца през 1954 година, но след това в продължение във времето се е развил и сега Държавен куклен театър Бургас представя представления както за най-малките бебета от 0 до 4 години, така и за деца във възраст до младежка. И вече имаме и репертуар за младежи и възрастни, така че покриваме целият диапазон от публика. И през годините наистина кукленият театър не само в Бургас, не само в България, но и по целия свят се разви така, че той да достига до максимално широк брой публика и съвсем не е необичайно възрастни да идват и да гледат куклен театър, тъй като ние създаваме спектакли, които са специално предназначени за младежи и за възрастни. Така че когато каним възрастните да дойдат при нас, това не означава, че ги каним на детските спектакли, които всъщност са много интересни и знаете, че всеки, който идва с детето, внучето на куклен театър, знае, че и детските спектакли са интересни за възрастните, но нека нашата по-възрастна публика да чуе, че има спектакли, които са създадени специално за тях. Един от най-емблематичните за бургаската трупа спектакли, който се приема много добре и от малки, и от големи, е Тумба Лумба, който от години не е слизал от сцена. Децата как, колкото са лесни да се разсмеят, да откликнат на вълненията, толкова са и трудни. Защото са искрени и винаги изразяват своите емоции, без да се съобразяват, дали вдигат шум. Когато нещо не им хареса, те се разсейват. В този спектакъл, който гледахте, Водещото е народната музика и там са корени, нали, тази енергия. Ние всички сме свързани с тази земя и носим я по света. Това е един спектакъл, който е обиколил целия свят, така да кажа, или поне Европа и Азия със сигурност. Това е нашата емблема, нашата визитна картичка. И навсякъде, не само българската публика, навсякъде, всяка една публика, която дори е далеч от нашата народопсихология, от нашата култура, например, като Индия, като Тайван сме играли, нали, в Южна Корея. Това са хора, които също много се възхищават на нашите народни танци, на нашите обичаи. Както виждате, куклите са импровизирани. Те идват от бита на хората. Идват от разни приказки, легенди и предания. И това е интересно. Всичко се случва наживо пред очите на децата. Те стават свидетели на раждането на цялата тази работа. От колко години се занимавате с куклен театър? Ами сигурно вече 30. Иска се обаче и тук една специфична енергия и така човек да е запазил, може би, детското в себе си, за да я упражнява. Да, на мен много ми помага това, че освен, че работя за деца, аз работя и с деца. Имам театрални школи и поддържам това нещо. Не спирам да бъда дете, уча се от децата, не спира нашата комуникация и съм много благодарна за това.
Бургаската трупа поддържа репертуар от над 50 заглавия, като всеки сезон се създават няколко нови постановки и се изнасят над 350 представления. И тъй като най-важните зрители все пак са децата, и режисьори, и артисти тук посвещават много време да измислят как да привлекат и да задържат вниманието им. Да, разбира се, ние артистите, които работим с деца и за деца, често се консултираме с психиатри, психолози, които познават психиката на детето. Всеки, който е образован за да се занимава с куклен театър, знае, че в НАТВИ се изучава специално и детска психология, така че ние сме запознати с това как едно сценично произведение работи за най-малките. Разбира се, то не може да бъде много дълго. Куклените спектакли са от порядък обикновено между 30 до 50 минути един час, тъй като вниманието на едно дете е много трудно да бъде задържано в повече, но ние имаме средства, с които наистина да приковем тяхното внимание. Знаете, че в кукления театър има най-разнообразни жанрове. Ние правим както и традиционни приказки, правим фолклорни спектакли, както Тумба-Лумба, които са основани на български ритуали, български народни обичаи. Така се създават и чисто съвременни представления, които пък кореспондират с съвременния начин на живот в нашето общество. Така че като жанрове куклените спектакли са много разнообразни, но те са съобразени с публиката, за която ги правим. Актьорите, да с няколко думи да ни кажете за тях, важно условие ли е те да могат да танцуват и да пеят? Разбира се, куклените артисти са едни от артистите с най-разнообразен диапазон на изразни средства. В Театралната академия, освен театър, се учат и няколко вида кукли, които са като технология различни. Освен това се изучава пластика, изучават се народни танци, изучават се съвременни танци. Един куклен актьор трябва да владее много изразни средства, за да прикове вниманието, особено пък на децата. Вие как избрахте тази професия? Това е личен въпрос. Едно от клишетата е, че всички ние от малки харесваме кукления театър. Това не е далеч от истината, между другото, тъй като българските деца са привилегировани, те са щастливи деца, защото във всеки по-голям град има куклен театър и всеки един от нас, без значение къде е израсъл, той в една по-ранна детска възраст е започнал да ходи на театър, и то на куклен театър, тъй като в България има над 20 професионални куклени театъра и всеки един човек, който по някакъв начин има афинитет към театралното изкуство или който е решил да се тази професия да стане негова съдба, е почнал по някакъв начин, дори като зрител, е почнал от опита си с кукления театър. Така се случи и с мен. Аз в моята театрална биография имам 2 години, в които съм бил стажант актьор в Бургаския куклен театър. Това беше преди много-много години. Имаше една такава професия, наричаше се стажант актьор, тъй като преди 30-на години, в едни по-други времена, един актьор не можеше да работи като актьор в куклен театър, без да има висше образование. Сега, разбира се, това се промени, тъй като има и много театрални школи, които произвеждат професионални артисти. И така започнах моя професионален път в Бургаския куклен театър като стажант актьор. След това съм изучавал куклена режисура при Юлия Огнянова и след това така моят професионален път ме поведе из доста театри в страната, в чужбина също така. И от няколко години насам отново работя с любимия Бургаски театър и като режисьор, в момента съм и заместник директор на театър. Ако говоря за спектаклите, които аз съм направил, разбира се, веднага бих отбелязал двете филифьонки. Филифьонката, която вярваше в бедствие, която създадохме в Бургаския куклен театър през 2018 година, която получи наградата Икар за най-добро куклено представление през 2019. А пък тази година, т.е. миналата година, през пролетта създадохме продължението на филифьонката, което се нарича Филифьонката, която вярваше в бедствие 20 години по-късно.
Това са така два от моите любими спектакъла, които съм направил в професионалната си кариера като, като режисьор. Но нашия театър е създал и много други представления. Само в последните 12 години три спектакъла на театъра са носители на Националната награда ИКАР за най-добро представление, което е един атестат наистина за много високо качество. Малко професионални театри в България могат да се похвалят, че са носители на наградата ИКАР за най-добро представление. Нашия театър го е получил три пъти. Така че всички продукти, които създаваме в нашия театър, те са на едно изключително ниво и това го гарантирам с две ръце. Театърът има и образователен характер. В спектакъла «Тумба-лумба», например, децата научават за българските традиции, някои от тях за пръв път в живота си виждат кукер на живо. Театърът, абсолютно специално театъра за деца, има и образователна функция. Тя не е просто забавление, тъй като децата научават от театъра някои неща и то основни неща за живота, който ни заобикаля. Какво да очакваме от вас през тази година? Този театрален сезон също ще бъде много интересен за нашата публика. Вече имахме една театрална премиера през месец март. Това е представлението «Жълто», което е за съвсем малки деца и за бебенца. Тъй като през тази година ние сме започнали и нова програма, която е специално за театър за бебета. Това се случва в Център за изкуство и библиотека. Всеки втори вторник, т.е. всеки втори и четвърти вторник от месеца, т.е. два вторника всеки месец, ние започнахме да предоставяме и театър за бебета. Това беше нашата първа премиера. Спектакълът се нарича «Жълто». Сега ни очаква нова премиера. Това е българо-белгийска продукция на една белгийска режисьорка, която ще постави при нас спектакъла «Три пръчки и две съчки». След това ни очаква едно по-съвременно произведение, вариации по Голдберг. По-късно през годината ще направим «Пепеляшка», ще направим «Къде отиваш, Конче» на Рада Москова, тъй като тя отбелязва своя кръгла годишнина. Рада Москова е една от най-изтъкнатите български писателки за деца и специално драматурзи. Ще поставим за децата и ново коледно представление, така че нашата програма е пълна и зрителите ни, освен любимите представления, които идват да гледат понякога и по няколко пъти, тази година ще им предоставим поне 4-5 нови заглавия. От 2014 година Държавен куклен театър Бургас организира и единствения по рода си летен международен фестивал на открито «Дни на куклите» в Морската градина на сцена Охлюва. Това е най-атрактивното и посещавано място с над 700 седящи места. Най-малките зрители от сега очакват с нетърпение едно от най-цветните събития в културната програма на община Бургас, с чиято подкрепа се ползва фестивалът. Тебе мене цяло чека, чека с нищо не е.